Здравейте на 2 март! Вие сте със седмичното обзорно предаване на News 24/7. Ето и темите. Нов епизод от диалога между партиите в управлението. След като от ПП-ДБ поставиха ултиматум, договор за реформи или предсрочни избори, сега ГЕРБ постави условие – подписване на коалиционно споразумение или избори. Във вторник вечерта лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов съобщи, че партията подготвя проект на коалиционно споразумение с Продължаваме промяната – Демократична България. Ние за разлика от тях обмисляме всяка дума, всяко изречение и си го представяме как би изглеждало на практика. А не е документ, който се пише на коляно като при тях, за да отразява само щенията на една или друга партия. Господин Борисов, вчера не остана доизяснено в коалиционното споразумение, което вие ще предложите, предвижда ли се ротация на премиерите? Естествено. Естествено, това беше големия компромис. Затова помолихме Мария Габриел да се върне от еврокомисар, за да има ротация, която да е приемлива за двете партии. На 9 месеца. И това беше компромис, да. А кои от останалите? Кои от останалите процедури? Момент, само секунда. Да. Ако не успеете до 6 март, каква процедура ще действате? Как ще се случи всичко по стъпки? За сега Денков заявява, че на 6 ще подаде оставка. Ми тя и Мария може на 6 да подаде. Може си подадат оставки колкото искате. Това не е нещо неуговорено или различно от това, което сме приели. Кога ще я гласувате тогава? Когато влезе в дневния ред. А господин Борисов, да ви попитам, меморандума, който вие предлагате, не е много по-различно от този на ПП-ДБ. Защо се съгласихте все пак и искате половината министри? Това не е ли както изглежда делкане на държавата, в което ви обвини и Делян Пеевски? Когато говорим за независими регулатори, съдебна система, служби, може да звучи така. Когато се явяваме на парламентарни избори, и правим парламентарно мнозинство, първото, с което се занимава парламента, избирането на министър-председател и министри. Така че сега при ротацията това се връща, отново да се преразгледа и след това минаваме и на другите теми. И това не е меморандум, защото меморандум малко като на Джеб Корп ми излиза. А коалиционно споразумение е такова, което се прави в целия Европейски съюз, защото на много места има подобни мнозинства от партии, които не се понасят, но трябва да управляват заедно. Защо въобще се събрахме в така наречената сглобка? Защото е сглобка, не е още коалиция по никакъв начин. Събрахме се с една единствена цел, че можем да направим реформите, които българските граждани заявиха, че искат да се случат още и преди 3 години. Кои са те? Хората искат справедливост. Искат да знаят, че като отидат в съда, няма да се срещат с нотариуси, с Пепи Еврото и с някой друг. Хората искат сигурност. Искат да имат едни служби, които да могат да разчитат на тях. Хората искат, като отидат в магазина, да знаят, че никой не ги обира с монополни цени, като си плащат тока, че цените на тока са правилните цени, за които плащат. Затова хората искат, това хората искат от нас. И това беше задачката на тази сглобка. Първите 9 месеца, и тук трябва да поздравя колегите от ГЕРБ, направихме добри неща. Сменихме конституцията, сменихме много от законите, за да дадат тези реформи, възможността тези реформи да се случат. Сега обаче, в следващите 9 месеца, трябва реално да се случат. Не на думи, не на хартия, а реално тези институции да заработят за хората. И тук искам да кажа ясно на господин Борисов. Сглобката, както нарекохме, сега трябва да си довърши вторите 9 месеца от тази работа. Ако видим, че ГЕРБ реално са готови да свършат тази работа и да видим, че тези регулатори работят, че имаме съдебна система, която работи, че имаме служби, които работят и са реформирани, тогава, след 9 месеца, можем да говорим за коалиционно споразумение. До тогава не може да говорим въобще за коалиционно споразумение, защото нито хората, нито ние сме уверени, че тези реформи ще се случат до край. Тоест няма да подпишете коалиционно споразумение, предложено от ГЕРБ сега? Нека да видим техния документ. Обаче няма да влеземе в коалиция и коалиция като коалиция няма да имаме такова нещо, докато не видим, че реформите са се случили. Знаете ли какво означава това? Да, означава да имаме Висш съдебен съвет, който да не мога да му натиснеш бутона Enter. Означава да имаме главен прокурор, който
хората му имат доверие. Ето сега един въпрос за главния прокурор. Към Борисов. И може би и вие трябва да го попитате. Вчера Никола Минчев каза ясно. Нека Сарафов се оттегли, докато тези разследвания за нотариуса и за Пепи Еврото текат. Готов ли е господин Борисов също политически да подкрепи това изявление? Защото това са истинските промени. 4 дни преди кабинетът Денков да подаде оставка, на масата за преговори са меморандумът и коалиционното споразумение. Борисов потвърди, че ще представи споразумението на 5 март. Първо пред своите, а след това и пред ППДБ. Готово е споразумението. На 5 го обявявам 12 часа на партията, защото това не са хора, които могат да гласуват без да мислят. Разясняваме защо искаме коалиционно споразумение, а не с глобкият. Виждате, парламентарният контрол в който се превръща. Така че господин Петков по-добре да се замисли как би изглеждало едно такова правителство и как бихме отговаряли на тези въпроси, които са в парламентарната зала, защото от това, което питат, виждам, че много неща не са свършени. Това трябва да бъде нашия отговор с господин Петков. Как да направим по-работещо правителство? При няколко дни казах, ако са толкова зор КЗК, защото всеки ден го споменава, да го извадим и утре, други ден, на втори или вторник, да го минем през комисия и да го приключим КЗК. Много ми важно на мен за КЗК, за ми го натякват всеки ден. Да го бяха сменили, имаха 3 години. 3 години пропуснати. И сега за 2 дена им се виждало много. Напротив, на 5-ти те в 12 часа като мине през партията и покажа уважението си към партията, ще го получат и в електронен, и в хартиен вид. То не е нещо, което те за първи път ще чуят. Меморандум е с чтествена част вътре в него. Няма изобщо подмяна на приоритети. От Продължаваме промяната Демократична България отговориха, че най-важното за тях са службите и регулаторите и очакват повече конкретика за записаното в споразумението на ГЕРБ. Междувременно премиерът Николай Денков призова депутатите да си дадат повече време за преговори. По отношение на подготовката за ротацията, моя прочит на ситуацията е следният. Двете страни са поставили документи, които могат да послужат за основа на преговори. Трябва да се влезе в процес на преговори. Аз нямам съмнение, че това ще отнеме повече от 2 дни, така че се надявам този период да бъде осигурен, за да може преговорните екипи да огледат двата документа, да видят къде има съгласие, да имат време да прецизират текстове, по които има нужда от съгласие, което не е очевидно в началото. И тогава ще видим какъв ще бъде крайният резултат. Това ще отнеме време според мен, така че имайте малко търпение. Трябва да минем през този процес на преговори. Колкото до втория въпрос за червения пират, нямам информация. Това, което видях от медиите, да, изглежда интересно, но е много по-важно да сме сигурни, че зад него не се крие нещо повече. Това е работа на службите, работа на разследващите органи. Така че ще проследим какво се случва след това. Управляващите партии трябва да постъпят разумно и независимо от споровете да осъществят ротацията на правителството по план. Това коментира пред Нюз 24/7 политологът Румяна Коларова. Безспорно трябва да се постигне едно коалиционно споразумение, чрез което да се уреди структурата и състава на следващият кабинет. И тук искам да подчертая нещо, което е много важно. При смяната на министър-председателя и според нашата конституция, но и според практиката във всички европейски демокрации, които са парламентарни демокрации, е неизбежно да има смяна и в състава на кабинет. И тук искам да подчертая защо. Защото и според нашата конституция и по принцип едно от основните правомощия на министър-председателя е да предлага структура и състав на кабинета, не само, но и да евентуално, когато функционира кабинета, да предлага, разбира се, оставка, смяна на министри и така нататък. Не може да си представим,
че смяната на министър-председателите ще бъде свързана с това да остане ония кабинет така, както е бил структуриран по мярката дали на Продължаваме промяната или на академик Денков, не е ясно, нали, там кой е доминирал, но със сигурност не е логично да остане същия кабинет, защото тогава ролята на Мария Габриел като министър-председател ще бъде много номинална. Няма да има никакъв ресурс. Нали, аз не виждам как човек би се съгласил на подобна роля. Борисов обаче като че ли се ядоса от предложението за меморандум и накрая каза, добре, щом ще е 50 на 50, от всичко да бъде 50 на 50, което е един вид приемане на записаното от ППДБ. А къде е ДПС в тази формула? Сега вижте, по принцип ДПС няма място в изпълнителната власт и те сами си го декларираха. Евентуално те биха могли да преговарят, да се договарят за онези регулатори, които, при които е необходимо две трети мнозинство. Това е де-факто, да го кажем така, логиката на парламентарните мнозинства. А що се отнася до разликата между меморандум и декларацията на Бойко Борисов, че ще предложат коалиционно споразумение, разликата е много голяма. Защо? Защото всъщност този меморандум беше не толкова и не само някаква такава заявка, едностранна, предложение, да го кажем така, оферта, но най-вече това си беше една пиар акция, с която Продължаваме промяната, искаха така да кажат, ето вземете си ДПС, той е ваш. Аз мисля, че и самото ДПС, пък и Борисов им го върна. Дали, от цялата тази работа, разбира се, нали, ДПС излиза, нали, като някаква такава топка, която те си прехвърлят, като горещ картоф, който си прехвърлят, но като цяло истината е, че мястото и ролята на ДПС не бива да се свързва с каквито и да е персонални назначения в изпълнителната власт. А дали реално има някакво влияние, това вече е друг въпрос. Но аз изключително така съм впечатлена от факта, че няма коментатор, който да симпатизира на Продължаваме промяната и да не изрично да не пакетира ГЕРБ с ДПС, което, разбира се, е смешно, защото е пределно ясно, че тогава, когато се преговаря с ДПС, основният страна, която не само налага някакви свои искания, но в край на краища пряко, нали, си контактува и в край на краищата постига договореност, е Продължаваме промяната на ГЕРБ. Мисля, че това е пределно ясно и то се видя от публичните прояви на всички политици в парламента. ДПС действително не може да участва официално в каквито и да било споразумения, но това пък отваря врата за задкулисни договорки. Ще има ли такива според вас? Ами аз се надявам, вижте, има две неща, които българските политици трябва да разберат. А те не печелят от задкулисни договорки и всъщност те не печелят от корупционни практики, от търговия с политическо влияние. Разбира се, тук винаги така въпросът е, защото е ясно, че вече в България не се печели от това, въпросът е от кое губят повече. С други думи, дали губят повече, когато се откажат от корупционните практики или губят повече от това, че продължават корупционните практики. И по същия начин въпросът е от кое ще губят повече, от отказа от задкулисни договорки или от факта, че правят задкулисни договорки. И все си мисля, че и при тази конфигурация на парламентарното мнозинство, но и при тази ситуация политическа в държавата, има достатъчно мотивация, която да доведе до този обрат, да окаже така в сметката, в баланса. Цялото интервю с Румяна Коларова може да гледате на 7 март от 19 часа. След неуспешния старт на партия Българско лято, бизнесменът Васил Бошков обяви своя нов проект. Националното движение Център беше представено като масово политическо движение, което трябва да събере хора от различен етнос и политически пристрастия. Целта му е да се пребори с мафията в политиката, заяви Бошков.
Въпреки че откакто се върна от Дубай, бизнесменът е под домашен арест, той присъства лично на представянето на новия си политически проект. Ето и подробностите. Днес тук сме се събрали хора от цяла България и българи, живеещи в чужбина. Хора, знаещи, можещи и искащи да живеят в малко страна. 35 години една мафия, наричаща себе си политици, тя си подволиха да се наръкат и политическа власта. Ни лъжи и мами. Резултат. Нямаме икономика, нямаме бизнес, нямаме здравеопазване, нямаме образование, просто нищо нямаме. Тези, които наричат себе си политическа класа, са патологични лъжци и крадци. Те крадат парите ви, бъдещето ви, настоящето, здравето. Освен всичко, те се опитват да откраднат истината. Истината е, че не ние зависим от тях, а те зависят от нас. Те са група бандити, една мафия овладява държавата, а ние сме гражданите на България. Всичко е в нашия ръце. През 1300 годишната си история България имаме тежки моменти и моменти на слава. Моменти, като този българския народ е бил винаги мъдър и силен. Вземаме нещата в своя ръце и е решава проблемите. Непрекъснато обучава, че нищо не зависи от нас. Всичко се решава някъде по света, в чужбина, сараите, банки, каквото и да гласувате, няма значение. Не вярвайте. Всичко е в нашия ръце. 2024 година е съдбоносна. Светът се променя. Няма еднополюсен модел. Живота става друг. На България се дружи силни и смели хора. Хора с мисия да изведат страната и тя да намери достойно място в новия свят. Тези кръвци никога не могат да направят. Те мислят само за себе си. Отишли се чак да консумират. Трябват ли и такива политици? Такава мафия. Тези двамата, Бойко и Шиши, знаете. Последните години, управлявайки сянка, криейки се за гърба на разни проксита, като Възраждане, Има такъв народ, Продължаваме промяната, пак управляват и проблема вече е екзистенциален. България е застрашена да престане да съществува и българската нация да изчезне. И ако продължаваме така, нас няма да ни има. Ние трябва да се изправим, да застанем срещу тях и знам, че краем ще бъде ново начало за България. Срещу мен се опитаха всичко. Законно, незаконно, плашиха ме, арестуваха всичките ми близки, какво постигнаха, нищо. Единство, което успяха да ме забавят, да постоя по-дълго в Дубай. Но ето сега да се те се страхуват от мен, не аз от тях. Те се страхуват от всички нас. Здравейте, господин Божков, Светлина Коцев от Медиана 24/7. Аз имам два въпроса към вас. Първо, когато създавате подобна организация, вие трябва да имате много ясна позиция по най-важните въпроси. И за едно от това въпроса ходят за кръстоната на вас. Това искам да ви питам каква е позицията ви по отношение на звездата на Русия в Украина. Втори ми въпрос е какво се случва с вашето чудесно инфекция на Тинки? И се складвате в какво ни трябва да помните. Благодаря ви. Микрофона. Мисля, че това не е най-належащия въпрос за двеста Русия в Украина. Там бъдат два братски народа. Задачата си от двете страни. Ние сме категорично против война. И аз не виждам защо трябва да имаме страна за тази война. Защо някои се скрият за евроатлантически ценности, за да крадат и не ги интересува нищо. За да откраднат допълнително пари, говоря, че няма значение какво ще се случи с България, важното е Русия да пострада. Има ли значение кой ще пострада? Важното е да няма война. Нашата позиция е да няма война. И двете страни извършват да защо няма. Вторият въпрос, какво беше? За колекцията. Моля? За
За колекцията ви. А, колекцията знае. Искам да направите модел, колекцията такава света няма. Тя световно не знае. Даже сега Гети правят изложба. Моите предмети са в каталога, но не са там на място, защото прокуратурата ги е арестувала. И не забравяйте, че с тази колекция откривахме приемането на България в Европейския съюз, след това прокурора Кънев се прибра и публикува. След това един ритон беше предложен на свободния пазар. Сега се надявам, че колекцията не е налична. Все още не са дали толкова да проверят какво случва. Надявам се, че всичко да наред един ден ще имам колек, който всички ще го разглежда. Антония Лазарова, телевизия Ком. Аз също имам два въпроса. Първият ми въпрос е, как смятате да се справите с Борисовите евски и с мафията, ако по думите ви, те двамата са мафията? Вторият ми въпрос е, познавате ли Мартин Божанов, не говоря са, виждали ли сте го и какво знаете за него? Значи, Деси, може ли да оправиш тази микрофон, защото не се чува да факт, аз ги чувам само така. Да. Не, чух ги въпроса. Причите. Как да се справим с Борисов и Певски, защото те са мафия? Както се справяме с мафия? Как мога да се справи един човек с мафия? Като я арестува и вкара в затвора. Как се арестува и се вкара в затвора, когато има достатъчно доказателства? А на тях има много. Въпросът е на кой да ги разгледа и да ги осъди. Оставяйки политиката, нищо не може да се промени в България. Те са основна пречка, те са пуснали пипала навсякъде. И като всяка една мафия, ако отстраним главата, тя ще се разпадне. Тогава може да изграждаме една нова България. Втория въпрос. Мартин Божанов, не съм го чувал, не съм го виждал. Това е пак хвърля прах в очите на хората. Дали това, което гледам по медиите, Мартин Божанов е могъл да го прави без да има протекция и по високите нива на правосъдната система и прокуратурата? Какво разкриваме? Районни прокурори, а градския, върховни? Всички си мълчат и режат опашката. Мартин Божанов, Пепи Еврото, такива има още много канали и схеми. Дай да гледаме нещата такива, каквито са. За мен проблемите са от главата. Те не идват отдолу. Има си българска поговорка. Рибата се вмерисва от главата. На 1 март светът изпрати руския опозиционен лидер Алексей Навални. След две седмици, в които близките на Навални издирваха тялото му, в петък той беше погребан в Борисовското гробище в Москва. Въпреки риска да бъдат арестувани, хиляди хора се събраха, за да се сбогуват с опозиционния лидер. Сред тях бяха и посланиците на САЩ, Германия и Франция, както и дипломатически представители на няколко други европейски страни. Навални почина на 16 февруари в наказателната колония, където излежаваше присъда. През последните години върху него беше оказван огромен натиск от режима на Владимир Путин. През 2020 година Навални беше отровен и оживя благодарение на лечение в Германия. Навални се завърна в Русия, след като се възстанови от отравянето и веднага бе хвърлен в затвора. До смъртта си той не беше освободен. За наследството на Навални и войната на Русия в Украина разговаряме с бившия посланник на България в Русия Илян Василев. С вас се срещаме по един тъжен повод, тъжен за демокрацията и свободата, смъртта на опозиционния лидер Алексей Навални. Първо искам да ви питам, можем ли да наречем смъртта му убийство? Разбира се, че може. То няма и по друг начин как да се нарече. След поредицата от опита за убийство, мъченията в затвора, този системен тормоз няма как да не се отрази на здравето. И вече академично дали точно каква е причината за неговата кончина. Дали е някакво насилие, което упражнява върху него или някакъв медицински факт. Защо убийството му се случва преди президентските избори в Русия? Можем ли да говорим за някаква целенасоченост в случая? Със сигурност има някаква връзка с президентските избори и желанието на Путин да не допусне никаква, абсолютно никаква фигура на тези избори, които може да му противоречи. А Навални дори в затвора оказваше своето влияние и, както се казва, той поне развенча мита, че в Русия има някакъв остатък от демокрация. Напомним, че на предишните избори имаше някакви формални противници и сега
почти имаше готовност да Борис Надеждин да играе тая фигура, за да има някаква алтернатива, но Путин, толерантността на Путин вече в условията на война, в които той се бори за физическото си оцеляване, защото няма никакво съмнение, че ако загуби войната или не може да предложи на руската публика нещо, което може да се счита за негов успех, то в Кремъл няма случай. В случай на Елцин за 1000 години история да има мирно наследяване. Според версията на Русия, Навални е починал от тромб. Защо обаче украинското разузнаване потвърждава тази информация? Това е игра сега на украинското разузнаване, да покаже, че знае. Всъщност това не е в портфейла на украинското разузнаване да коментира. Просто според мен е малко щеславието там е задействано. Ако предположим, че Навални е починал наистина в здравословното си състояние, можем ли да кажем, че отново Русия е отговорна за това? Защото ние знаем какво преживя този човек. Той първо беше тровен, лекуван в Германия, след това беше в лагери при нечовешки условия. Можем ли да кажем, че това е следствие на всичко, което му се случи през последните години? Това казах още в отговора на първи въпрос. Кого друг да виня? Нали, то е естествено, че всички смъртни хора най-накрая тръгват от живота. Общо жив от никой не е излезен от живота, но в този смисъл, нали, няма какво толкова дори да се догаждаме. Нещата са ясни. Сега, какъв е точно съотношението, причина, повод, нали, конкретно какво е медицинското обстоятелство, което е, ние няма да знаем. Смятате ли, че смъртта на Алексей Навални има потенциал да надигне някаква вълна на недоволство в руското общество? Ами със сигурност трябва да мериме с някакво решение. Един е късия решение, това в непосредствено близко може да предизвика. Виждате, че в Москва го преследват Навални и посмъртно. Нали? Властите буквално и брутално не позволява той да бъде изпратен. Не предоставят, заплашват всеки, който иска да предостави помещение, зала някое, за да бъде изпратен. Вероятно ще има проблеми с това хората, които искат да го изпратят, да присъстват на погребението му, със сигурност, поне мога да кажа. И властта в това отношение е готова на поредните си безумия, включително на кордони от ОМОНовци, които да препятстват прощаването, изобщо да го направят в една силова проява, брутална проява на властта. Така че Навални още днеска ще предизвиква трусове властта, ще предизвиква и по-нататък, защото аз затова искам да направя аналогии с делото на Левски, на всички, които са тръгнали на саможертва. Те фактически започват истинския си живот след като излезнат от него. И тогава започват и влиянието, примера, който то оставят за себе си, защото каквото и да говорим, той разбира се имаше своите забежки, имаше национализъм в него, но със саможертвата си той показва, че Русия на Путин не е единственият вариант за нейното развитие. И нещо повече, ако Путин не успее, той няма да успее в Украина, очевидно Русия сама ще потърси някой друг път за развитие, освен той на Путин. Тази седмица в рубриката «Говори кметът» ви срещаме с новото ръководство на район Подуене. Кристиан Христов, издигнат от «Продължаваме промяната и спаси София», спечели кметския пост и смени предишния кмет на района Петър Митев. Кристиан Христов е инженер. Професионалният му опит е в областта на проектирането на пътища и транспортни съоръжения. Той е един от авторите на «Визия за София», проекта на «Спаси София» за развитието на столицата. Като своя лична кауза посочва амбицията да развие потенциала на северната част на София. Какви са най-сериозните проблеми в район Подуене, които вие установихте, стъпвайки на новата си длъжност? Здравейте! Стъпвайки в новата си длъжност, видях различни проблеми, но може би най-големите са свързани с липсата на контрол
и качеството, по-скоро ниското качество на обектите, които са изпълнявали. Смятам, че от тук нататък това трябва да бъде основна цел, основна посока, на която се движиме, да покажем по-добро качество и което да надграждаме в годините, да показваме наистина развитие на нашия район. Може ли да бъдете по-конкретен за това, което заварихте от предишното ръководство на община Подуяне? От предишното ръководство, така държа да отбележа, че преходът беше доста плавен. Видях и добри практики, които са работили преди време, както и проблемни такива, но професионализма и експертизата на служителите реших да стъпя на тази основа и по-скоро да надградим, не да така да отричаме всичко свършено до момента. Въпреки това обаче има някои неща, които се виждат от хората и които са проблем. Например, чистотата в района е проблем, който и до ден днешен има. Той е свързан и с договори, подписани много преди моето стъпване в длъжност, но които се опитваме така стъпка по стъпка да разрешаваме съвместно с работата на Столичен инспекторат в района, така че вярвам в следващите месеци хората да усетят наистина едно подобрение на чистотата, ако говорим за нея. Да, ние ще ви споделим и кои са проблемите на жителите на района, посочени от самите тях. Например, в квартал Сухата река имат сериозен проблем с боклука между блоковите пространства и детските площадки, според тях буквално са сметища. Точно затова акцентирах на проблема с боклука. Организирали сме поетапно уборки, които се минава през междублокови пространства, през детски площадки, така че да бъдат почиствани своевременно. Като за дългосрочното решение на проблема, вярвам, че така сме инициирали стъпки за подписване на следващи договори. Имаме обществена поръчка по темата. Стремим се да бъде по възможно най-прозрачния начин проведена тя, така че да наистина от тук нататък да гарантираме едно значително повишаване на качеството на услугата най-вече. Квартал Хаджи Димитър. Квартал Хаджи Димитър е в топ 10, може би, на кварталите в София с най-замърсен въздух. И хората сигнализират масово за това, че в зелените пространства се паркират автомобили. Да. Хората питат какво планирате по този въпрос. Така, относно паркирането, бих казал не само Хаджи Димитър, но в целия район е сериозен проблем. Там стартирахме по няколко направления. Първото е краткосрочната ни цел е премахване на изоставените автомобили от територията на района. Ще ви дам конкретен пример. За Сухата река имаме набелязани около 120 автомобила, изоставени, получени сигнали от граждани, които те първа биват стикирани и ще бъдат премахнати. Това е една първа стъпка, която вярвам, че краткосрочно ще доведе до подобрение. Представете си 120 автомобила в рамките на следващите 3 месеца могат да бъдат премахнати. Това е като един нов паркинг, който да бъде изграден, но на практика без сериозна инвестиция. След това вече, за да може дългосрочно да мислим за решаването на проблема, сме предприели мерки за проектиране на паркинги, етажен паркинг, например, в близост до метростанция Хаджи Димитър, която да помогне да бъде буферна както за метрото, така и за жителите на квартала. И още един такъв пък в момента вече се строи с последната метростанция в ЖК Левски вън. Един от големите проблеми в района, за който вие непрекъснато сигнализирате, е състоянието на пешеходния мост, който свързва Подуяне и квартал Редута. Какви са плановете на кмета за съоръжението, ще разберете, ако гледате цялото интервю с Кристиан Христов на 5 март от 19 часа в сайта на News24/7. И не забравяйте, какво ще попитаме районните кметове, зависи и от вас. За проблемите във вашия квартал може да ни пишете на Facebook страницата на медията. Следващата седмица на въпросите ни отговаря кметът на район Връбница. Това беше всичко за днес. Гледайте ни отново следващата събота от 19 часа.